Спомняте ли си кога за последен път отворихте уебсайт или пощата си и видяхте рекламен банер, който си виси там от седмици, нямаш нищо общо с това, което вас ви интересува? Да, беше отдавна. Може би във времето, когато домашният интернет беше лукс, а мобилните телефони имаха цветни екрани, единствено в черно и зелено. Днес времето обаче е съвсем различно. Компютърът знае какво сте търсили, какво може да потърсите, засипва ви с спам имейли, предлагащи стоки и услуги, направени точно по ваш вкус. Телефонът ви, едно, че има цялата информация от домашното ви устройство, вече е почти на етап и да говори сам вместо вас. Дори има и кранче за топлата вода, най-вероятно. Всичко това отдаваме на развиващите се технологии, които се учат от нас, за да можем ние след това да се учим от тях. До тук добре. Защо не още едно улеснение? Защо да изписвам цялото заглавие на това, което търся? Щом може то само да се сети, че го търся? Докъде обаче може да стигне агресията в онлайн и мобилното рекламиране на стоки и услуги? Имам ли избор да не се интересувам? Трябва ли ми нещо или не, а просто да си проверя кореспонденцията, да поровя за интересни събития сам, без едва ли не да минавам на киберкомандно дишане без право на замяна? Безброй приложения, кодове и вируси следят изкъсо какво пишем в имейлите си, какво търсим в търсачките с единствената цел – машината да опознае човека срещу себе си и да му помогне в нелеката битка, наречена живот. Не е далеч момента, може би, когато рекламни банери ще тръгнат дори и по бельото ни. А нищо чудно и следващия път, когато любимата ви жена стане в неделя по обед, закачи любимите си ролки на главата, обуе пухените си чехли и наметне небрежно пенюара си, отзад вместо добре познатите ви извивки да излезе надпис: не сте удовлетворени от личния ви живот, заповядайте в хотелски комплекс през 9 планини в 10-та, който е само на 68,3 км от вашето легло и ще изразходи 10,8 литра гориво на вашия автомобил и сега забелязваме, че още не сте получили заплатата си, извинете за безпокойството. Сигурно това вече съществува в Япония. Но изобщо не означава, че това е края. Технологичните компании усилено разработват различен софтуер, който освен че разпознава гласа, настроението и всичко останало от личния ви живот, вече ще разпознава и лицето ви, дори и да носите шапка или очила. Съвсем реална е идеята, спирайки на бензиностанция, камера да улавя кой сте, какво зареждате по принцип и да предлага адвертайзинг според вашите предпочитания на колонката, докато зареждате, а стоки и услуги да ви бъдат предлагани специално за вас, докато плащате вътре. Това е истински проект, който трябва да влезе в следващите години в веригите също хранителни магазини, ресторанти, хотели, дори и на бордовия компютър на самата ви кола. Ще си кажете, и какво е това? Нека да рекламират каквото поискат. Така или иначе ще се прибера, ще взема дистанционното на телевизора и ще се отдам на любимите си занимания. Тук вече битката става на живот и смърт. Най-новите телевизори, които идват с вградени камери за скайп разговори, ще могат да ви гледат. Буквално да ви гледат. От една страна те ще следят какви предавания гледате, с какво се обличате и какво ядете, дори ще могат да ви поръчат пица. Другата важна тяхна функция обаче ще бъде да следят вашият поглед. Дали наистина изпитвате интерес към дадена програма, колко минути я гледате и колко минути сте разсеяни. Интересувате ли се от спортни събития, дори ще могат да измерват и децибелите на еуфорията, когато любимия ви отбор вкара гол и по този начин ще прави изводи за характера ви. По-шумен човек ли сте, по-тих човек ли сте? Най-лесно би било да кажем, че техниката започва не само да става част от личния ни живот, а виден участник в него. Но реално за техниката стоят хора. Те изобретяват, те я препрограмират и апгрейдват с все по-нов и функционален софтуер. Програми, от които няма спасение. Все още нито един учен не се е нагърбил с въпроса: колко реклама може да поеме на ден човешки организъм и къде е тънката червена линия, след която мозъкът има нужда от дефрагментация, ако не и от форматиране?